на 19 години и въпреки това съм постигнал много. Със сигурност има хора, които са по-напред от мен, но аз спирам и си казвам, хей, ти за 2 години и половина успя да научиш толкова много, успя да се намериш работа, успя да побиш в сферата, ти първа започваш и ще паднеш в сфера с други специалисти, ще можеш да започнеш да трупаш този опит, който ти е необходим. Има прекалено много примери на хора, които наистина, както казах преди малко, са били много добри в това, което правят, просто са изтървали и са пропуснали тънкия момент на бърнаута, защото Здравейте! Добре дошли в най-новия подкаст на Outmind. И днес ще си говорим на много интересна и разгоряла тема напоследък и това е бърнаута. Като ще загатнем още доста интересни теми. Тук сме с Слави. благодаря ти, здравейте на всички, наистина е разгоряла тема, така е, ние ще си говорим за бърнаута, така че нека да започваме. Най-вероятно доста хора от вас са изпитвали нещо от сорта на бърнаут и с новите наименования, това, което всъщност го определят като бърнаут, което всъщност е... Синдром на професионалното изчерпване, според един английски психолог. Той термин е измислен преди около 50 години, но всъщност той означава точно това. Не, че ни мързи да се свършим работа или нещо подобно, а просто, че сме вложили прекалено много усилия и не презареждаме достатъчно добре. Добре, а според теб всъщност съществува ли такова нещо като бърнаут или е просто някаква измислица на новата медицина и психология? За мен със сигурност съществуващо понятие, тъй като дори аз съм го изпитвал, дори не преди много време, съвсем наскоро. Смятам, че е нещо съвсем реално, което си има и своите последици, така може да бъде и предотвратено. В този епизод ще си поговорим за всички тези неща. Къде искаш да започнем? Нека да започнем от там, на какво се крепи самото основание, като самото наименование на бърнаут. Буквално приведено означава прегаряне. Може би идва от там, че мозъкът ти прегаря, поради факта, че прекалено много си натиснал в една област, без да си дадеш почивка, без да си дадеш време, например, за теб с семейството ти или на други твои хобита, изцяло си се фокусирал върху професионалното ти развитие, което води до бърнаут в много ситуации. Затова има и примери на много успешни професионалисти в различни сфери, които са били на върха на една сфера, но буквално са изчезнали на следващата година и бърнаута е много честата причина. Бях попаднал на едно изследване в Америка, 90% от напусканията на хора се дължат точно на бърнаут. Тоест бърнаут идва след дълга работа, според обществото, на дълга работа, която най-вероятно не е някак си възнаградена. Да, и не случайно хората са измислили 8-часовия работен ден, тъй като ако приемем, че ти спиш по 8 часа, имаш 16 часа, в които си буден и да кажем, че е окей половината от тях да ги прекарваш в работа, а другите 8 трябва да са ти за почивка на мозъка, за рестарт, за физически упражнения, ако работата ти не е свързана с това, за други дейности, с една дума. Да. Всъщност, според мен, нещо като бърнаут може би съществува в определено състояние на психиката. Като бърнаут за мен е това, което аз виждам е когато вършиш прекалено много работа в определена посока, която мисля, че няма да докара ауткъма, който всъщност искаш от твоята работа. Да. Това е моето определение за бърнаут. Според теб, твоето лично мнение, не според психолози и така нататък? Аз съм напълно съгласен с това, което кажа, защото според мен един от ефектите на това да бърнаут ниш е точно да си мислиш, че не си ефективен и че не вършиш достатъчно добре работата или че резултата не е такъв, какъвто очакваш и простата причина е, че ти прегаряш. И
Просто трябва в такъв момент да си дадеш почивка. Ментора ми не един път, два пъти ми е казал да, ако усещам, че удрям една стена, която примерно седя един час, се боря с един проблем и не мога да го реша, просто да изляза да се разходя, защото така или иначе после ще се върна и на свежа глава ще мога да атакувам този същия проблем и да го реша за двойно по-кратко време, без да се напрягам и да чупя нерви, ако мога така да се изразя. Тоест ти си достигал с тази стена, тази бариера. Да, много пъти, със сигурност. Това е Да. начинът да израстваш, според мен. Това, което аз съм виждал в обществото е, че много често хора, които мои познати или приятели, идват при мен и ми казват, че са достигнали някакъв етап в живота си, в който просто се чувстват прегорели и го определят като бърнаут. Да. Съответно, това са видяли, това са научили, това казват. Според мен, тези моменти на бърнаут са момента, в който трябва да наблегнеш повече на спорта, на четенето на книги, на разговори с себе си и с приятели, които евентуално могат да ти помогнат по някакъв начин. Да. Но дали всъщност наистина е много голям проблем на днешното общество, на хората, които работят по 12 часа, по 10, по 12 часа, макар че 10-12 часа не са толкова, нали, зависи от работата, не са толкова изтощителни, не са толкова много. Като имаме на предвид много успели личности, които са работили по 16-17 часа, да не влизаме в подробности. Става въпрос за хора, които са писали всички тези книги, които са изложени тук. Със сигурност има много примери и може някой от тях да видите дори на бекграунда, като Марк Зукърбърг, Илон Мъск и така нататък. Със сигурност тия хора са имали моменти в живота, които, както кажеш, са работили по 15-16 часа и това неименуемо ги е водило до бърнаут, от който е трябвало да се регенерират и съответно да вземат мерки за здравето си и така нататък. А дали всъщност здравето е толкова важно, след като имат по-висши цели от да изкопая градинката в къщи? Да, със сигурност здравето е най-важното нещо, защото дори да изпълниш всички цели на света и дори да си мултимилионери, да ръководиш бизнес, който върти целия свят, ако се разболял по пътя да осъществиш тая мечта, реално освен да оставиш на предците ти да изживеят щастието, което си мога ти да постигнеш, ако си търсил някакъв по-особен баланс, няма какво да направиш. Добре, мисля, че тези хора, които са написали тези книги или хората, за които са писани тези книги, всъщност са в добро психическо здраве. Със сигурност са имали и високи и моменти на възход и нападение, както и всяка една империя и всяка една велика личност е имала. Но да, тук идва дилемата, заслужава ли си да жертваш повече от времето си и да рискуваш това да достигнеш до бърнаут, и то не един път, а много пъти, за да наистина да постигнеш тази по-голямата цел. И тук малко или много накантава наистина застави здравето ти, защото ефектите от бърнаута наистина могат да бъдат много лоши. Това нещо води до стрес, напрежение. Ние вече няма да изпадаме в биологични възгледи, но знаем до какво водят напрежението и стреса. Все до лоши неща. Съответно, добре, човек трябва да прецени за себе си. Окей, може ли да дефинираш какво всъщност е стреса за теб? Дефиницията на стрес каква е? Аз мисля, че скоро си го бяхме говорили и наистина го възприех това нещо, защото почна да рефлектира върху ежедневието ми. Просто казано, стреса идва от нещата ти в живота, които си казал, че ще направиш, но не си направил, или нещата, които имаш да свършиш, но отлагаш. Съответно, ако по тази логика, което е доста логично, всъщност отиваме към това, че
колко работа си свършил и колко часа си работил на ден през изминалата седмица или през изминалия месец или година, няма Да. нищо общо с това кога ще дойде стреса. Всъщност, нещо общо кога ще дойде стреса има това дали си направил това, което си искал да направиш. Съответно, ако не си искал да го направиш, в главата ти ще бъдат тези мисли, че ще има стрес и напрежение. Ох, аз не успях да свърша това, което реално исках да свърша. Съответно, човек, който Да. е по този начин, той се го заслужава да има този стрес, според мен. Всъщност, прав ли съм в случая? Според теб стреса, кога идва, в смисъл, кога достигаме до стрес хората? Аз мисля, че си отговорих на въпроса, нали, откъде Да. идва стреса и до кога и кога достигане до него. Съответно, за да ти отговоря на въпроса дали си прав, мога да те попитам всъщност според твоята гледна точка, как ти би сложил на везната стреса и работата и а, как би постигнал златната среда. Според мен стреса и работата директно нямат нещо общо. Има нещо общо това дали всъщност правиш действията, които трябва да се свършат. Ако ти правиш действията, които всъщност трябва да се свършат, ти няма да имаш проблеми с стреса. Забелязваме в днешно време много хора се стресират, Да. понеже мислят, че някой в този свят друг им е виновен за ситуацията, в която са всъщност те, което ги докарва до стрес и те сами си го създават. Според мен няма значение как хората се отнасят, в смисъл не са виновни хората как се отнасят към теб. Ти си виновен как се отнасят хората към теб. Да, Ти си абсолютно. виновен как света се обръща към теб и как ти се обръщаш към света, което е резултата е как света ще се обърне към теб. Така че стресът според мен идва от това, че хората не правят това, което всъщност трябва да направят и това е да са благодарни за това, което всъщност е в момента. И са в момента. И в какво състояние финансово, психическо, като здраве. Със сигурност от благодарността може да се извлече много ползи и със сигурност една от тях е психическото ни здраве. Това ни би ни помогнало наистина да менежираме и работата си по-добре и стреса и да не изпадаме в ситуацията наречена бърнаут. Друго, каквото може да ни помогне е най-вероятно това да намираме work-life баланса, както ще го наричат, или баланса между живота и работата. Ти вярваш ли, че има нещо подобно или това е една илюзия, за да могат хората, които са над нас, да ни докарат до това да се работим от 9 до 5? Според мен това е нещо, което обикновеният човек сам си е създал за себе си. Може би тези над нас имат нещо общо с това, но всъщност всеки сам си е създал тази илюзия, че трябва да има work-life баланс. Да. И work-life баланса води до неуспех, води до стреса, защото не свършваш работата, която трябва да се свърши. Или може би я свършваш, но може и да е още по-добре. Да. Като свършена работа и резултати съответно. Така че хората сами се създаваме сами илюзията, че трябва да има work-life баланс. Според теб, трябва ли да има work-life баланс и ако можеш да го дефинираш, понеже аз не го разбирам толкова добре. Със сигурност дефиницията му би била подходяща за хора, които, например, имат семейство и така нататък, които има какво да менежират в крайна сметка, защото ти, когато си млад, както сме коментирали в предни подкасти, разполагаш най-вече с времето си, с това да можеш да опитваш и да грешиш и да не губиш прекалено много. Съответно, 19 години или на 20, няма значение, не мисля, че може да говорим за work-life balance, за това да можеш да слагаш на кантара семейството ти и работата. Въпреки, че пак има този конфликт. Ако
Ще дам пример със себе си, най-просто. Аз също съм изпадал в моменти, в които съм се фокусирал изцяло върху работата и после съм се чувствал зле, защото, например, не съм успял да обърна внимание на семейството ми, когато не се искал или да изляза с приятели и така нататък. Но смятам, че това е нещо нормално, защото в крайна сметка това им помага да се изградя, съответно помага и на хората, които са около мен, за в бъдеще да живеят по-стойностен живот, благодарение на мен отново. Това са рисковете, които трябва да поемем за мен. И Да, т.е. твоята крайна дефиниция на work-life balance е това да си постигнал, вече толкова много да си рискувал, да си постигнал всичко, което искаш, ако има край, защото аз винаги съм се питал, винаги съм си поставял високи цели, почти винаги съм ги постигал или ако не, съм си взимал полуките от съответните грешки, но винаги след това идва постоянно на следващата цел и съм се чудил дали някога ще има край изобщо, но ако предположим, че ще има някакъв момент на покой, в който вече съм си казал, добре, доволен съм от живота. Забавен на темпото, да. Най-вероятно тогава ще почнем да си говорим за work-life balance. Да, също и според мен до 30 годишна възраст не мисля, че трябва да се фокусира човек толкова много върху work-life баланса и от сорта на ще работя 8 часа или 10 и другите 6 примерно са за семейството. Защото знам, че хората, които са на този принцип, тези 6 часа, които още са за семейството си, всъщност вечер сядат пред телевизора, гледат телевизия и казват после това е времето за семейството ни. Да. Това сме го видяли в къщи, това сме го видяли извън вкъщи, това сме го видяли навсякъде. Да. Просто или родителите ни, дори да имаме половинка, деца и така нататък, всички сядат и започват да скролват телефоните, Фейсбук и така нататък. Максимум да имаме 1 час, в който ще говорим неща, ще си говорим. Да. За това какво се е случило през деня, какво ще се случва за напред в живота ни и така нататък. За бъдещето. Съответно, work-life balance и хората, които вярват в work-life balance, всъщност не съществува, защото тези 6 часа, които си ги отделят за семейство, всъщност не ги отделят за семейството си. Ги отделят за социалните мрежи и го изкарват като оправдание за work-life баланса, който... Да, но тук говорим за work-life, нали? В смисъл, животът ти не е изцяло семейството. Да, семейството е много важна част от него, но, например, това може да включва и хобитата ти, може да включва времето, което искаш да прекараш сам, например, защото то също е важно според мен. Също така спорта и много други неща. Четенето на книги. Как прекарваш времето си сам? Аз ли? Основно спортувайки, извършвайки някаква дейност свързано с кардио, дали ще е бягане или каране на колело. Добре, или обаче плуване. това не е ли пак един вид част от работата или част от хобитата? Част от хобитата по-скоро. Не спорт, защото напоследък спорта ми е свързан повече с физическа дейност, тъй като след това се чувствам по-отпуснат. Добре. Но кардиодейности ги слагам към хобитата, защото просто го правя за разпускане. Добре, час и половина тренировка. Или 2. Окей. Да. Другите, примерно, работил си днес 10, спал си 8 и ти остават едни 6 часа, които 90% от хората прекарват тези 6 часа, от тези 6 часа 3 или 4 в телефона, скролвайки социалните мрежи, чатене с някакви хора, с които само ще дърпат назад. Говорим за жени, говорим за мъже, които примерно ще искат приятели или нещо такова, които просто ще искат да излезете, да се видите, да пиете едно кафе, да си говорите на кой колата му се е развалила, на кой жена му е изневерила и подобни неща. Да. Така че според мен work-life баланса може да бъде спорт, работа и час на ден за семейството. Примерно да разговаряте, да коментирате нещо. Да, но със сигурност могат да се правят и други неща. Но
Няма да коментираме, тъй като всеки има различни хобита, Да. всеки има различни интереси, всеки може да намери какво да прави през тия 5 часа. Въпросът е да ги оползотвори по начин, по който той смята за добре. Така че да може хем да ги е дал за нещо ползотворно, Добре. в същото време и да си е починал Окей, от значи да работата. обобщим. Значи, work-life баланса е хобитата на човек, време за семейството, спорт и работа. И от другата страна работа. Да. Да. Окей, добре. Нека да се върнем там. Според теб, трябва ли да има един млад човек до 25-30 годишна възраст work-life баланс живот? Нужно ли му е? Честно казвам, това е въпрос, с който се боря почти всеки ден. А, Много добър въпрос, първо искам да кажа. Следователно, причината, поради която се колебае, е следната, че както може да приемем, че това са, нали, от 19 до 25 са ни най-ползотворните години, нали, най-силни сме, а, хормоните ни бушуват и така нататък. Това са най-хубавите години в живота, нали така? И Защо са ни най-хубавите? Защо? Най-хубавите са, защо? Защото всички така казват. Защото това е някакво всеобщо разбиране. Тоест, пак опираме до там, че това не е наше собствено, а това е общо. Да, така е възможно. Това може да ни е набито от, така да се каже, от хората, които са се опитали да търсят work-life balance, или хората, които просто са си казали, това са най-хубавите години от живота, ще штракам с пръсти и изведнъж ще станем на 25 години и не са научили нищо ценно през тези години, в които са могли да бъдат най-продуктивни и изведнъж техните са спрели да ги издържат, са видяли колко тежък и гаден живота и са почнали да... Беше ми излезнал наскоро един цитат. Хубавият живот от 25 до 25 години до 30 години води до лош живот след 30 години. Точно за това Тежкият говоря. живот преди 30 години води до хубав живот след 30 години. Да. Така че според мен това са, да, хубавите години са, обаче са хубавите години, защото тогава имаш най-много възможности. Най-много възможности за рискуване, най-много възможности за пътуване, за запознаване с нови хора, Да. най-много възможности, най-много енергия имаме тогава. След 30 годишна възраст енергията не започва да спада, по-трудно е. Да. Така че според мен, да, хубави години са. Това е другата гледна Да. точка, наистина. Зависи наистина кой слушаш. Защото най-хубавите са, пак казваме, но има две страни на монетата. И си избираш дали да ги оползотвориш. Те пак ще са хубави, но след това и другите, които следват, дори може и да са по-хубави. Защото ти вече си изградил една основа, на която ще може да стъпиш. Няма да си гол и бос. Ще имаш връзки, ще имаш познати, може да имаш бизнес, може да имаш професия, скил, нещо, което си вложил през последните 10 години и винаги ще ти пази гърба. Тоест, значи пак смисъл за work-life баланса опираме до там какви са възгледите за живота на човек. Да. Ако възгледите на човек са да се живея до 25-30 години, може би това според мен, там опираме вече до вяра на човека, обаче всъщност вярата на човека, който иска да живее тези до 25-30 години, е много така разхитителна. Разхищаване на това време и лично за мен и за хора, които искат да успяват, това е нещо, което може да те събори много. Това е обществото, социалните мрежи, където ти го набиват постоянно и виждаш голи жени, и коли, и пари, и виждаш хората се живеят живота, ходят на дискотеки, така много им е хубаво, приятно им е и на тебе ти се иска. Това е момента, в който трябва да седнеш и да седнеш сам и да помислиш в какво искаш ти да вярваш, какво искаш да се случи с теб в бъдеще и съответно да си направиш план за това, какво мислиш да правиш в следващите 5-10 години, докато станеш примерно на 25-30, за да можеш да си изградиш някакви стъпала, на които да стъпваш след 30 години. Защото е тегаво. В смисъл, според теб,
опираме до вяра ли опираме, или по-скоро а, до някакво набито мислене от обществото около нас, в нас, което даже и не сме мислили върху него. Извиняй, може ли само да си... Според теб, умишлено ли хората си живеят, това както се казва, живеят си живота и ходят по дискотеки и Да. излизат по ресторанти и кафета, или по-скоро е нещо, което дори и не са се замисляли над него? Не са се замислили за живота, който искат да живеят. Най-вероятно, според мен, това е начина те да си доставят удоволствие от живота, защото съм виждал и познавам много такива хора, които за тях просто е нормално и е... Така са го приели. Това е начин да се забавляваш, да отидеш, да седнеш на ресторант, след това да отиш на дискотека, да пиеш алкохол, да пушиш цигари, да ходиш по леки момичета и така нататък. Добре, обаче въпросът ми беше дали всъщност тези хора са седнали и са помислили, са си казали, искам да живея така и ще го си живея живота така. Или всъщност не? Не, според мен изобщо не влагат в мисъл, просто приемат това, което е прието за нормално от новата култура. И точно исках да ти задам един въпрос, свързан с това, затова да прекъснах преди малко. Ти го обясни, все едно си го изпитал, все едно си седнал вкъщи сам и си задал някакви въпроси, за които най-вероятно ще не споделиш и може би си представил как ще се развие живот следващите 5-10 години. Това така ли е? Да, всъщност аз съм сядал и съм се замислял много дълбоко сам и съм се гледал в огледалото и просто съм се задал въпроси на глас и Да. съм се питал как всъщност а, мисля да прекарам следващите 5 или 10 години от живота си и дали искам да живея като всички останали. Това може да се види. Имаме много примери в истинския живот на хора на по 30-40 години, които не са се потрудили. Родителите им са били заможни Да. и след това се стига до мизерията, в която са в момента. Имаме примери за това, съм се замислял и това всъщност води до лоши неща. И аз съм се замислял над това и съм стигнал до извода, че аз искам да мина през ада, както се казва, до 25-30 годишна възраст и след това да, да ми е по-лесно, защото след като схванеш как работи света като цяло, бизнеса, хората, как мислят и така Да. нататък, става много лесно. Те хората не случайно са го казали, до първия милион е най-трудно. И не защото е трудно да се натрупат парите, а защото е трудно да се натрупат уменията, които ти трябват, за да можеш да продължиш след това. Ако стигнеш 1 милион, вече знаеш как работи света и е лесно да напреднеш. Супер, наистина ти го пожелавам Да, да благодаря. изградиш тия умения, но усилията ти пожелат успех. Добре, ти всъщност имал ли си моменти, в които си заставал сам със себе си на тъмно и си мислил в какво ще вярваш ти, как мислиш да прекараш следващите години от Да. живота си? Значи не случайно преди малко казах, че смятам, че времето, което си отделям за себе си е много важно и точно тогава аз правя това нещо. Нали, в толка не е нещо от вчера. Със сигурност ми е много полезен да си изяснявам събитията, които се случват около мене, хората, с които се запознавам, защото много хора просто получават някаква информация и я приемат за истина веднага. Аз обичам след дадени случки и събития да си ги преповтарям в главата и всъщност да си вадя поуки от тях. Ако съм минал през някакви трудности, примерно да виждам кои са нещата, които са ми помогнали и така нататък. Следователно, разговорите, които водя със себе си за бъдещето, са почти всеки ден. Имам предвид, постоянно си задавам тия въпроси, както ти казах, всеки ден съм в борба с това. Искам ли да водя този work-life balance и да се наслаждавам на живота си и в същото време искам ли да натискам повече от всеки един друг в сферата и да стана наистина най-добрия програмист. Добре, всъщност
Замислял ли се, че може би е много голям проблем това, че се задаваш толкова много този въпрос? Не, не, защото ам, най-вероятно причината да го задавам е, че съм на 19 години и въпреки това съм постигнал много. Със сигурност има хора, които са по-напред от мен, но аз спирам и си казвам, хей, ти за 2 години и половина успя да научиш толкова много, успя да се намериш работа, успя да побиш в сферата, ти първа започваш и ще паднеш в сфера с други специалисти, ще можеш да започнеш да тъпаш този опит, който ти е необходим. И причината да се задавам въпроса основно е, че има прекалено много примери на хора, които не са, както казах преди малко, са били много добри в това, което правят, просто са изтървали и са пропуснали тънкия момент на бърнаута, защото той може да е една врата, от която или стая, от която не може да се върнеш после назад. Аз лично приемам момента на бърнаут като момент, в който е една порта, като една арка, през която когато минеш, минаваш в нов свят, в друг свят, към по-лесното. Моментите на бърнаут са момента, в който ти си срещнал някаква трудност в твоя живот. И просто трябва да седнеш да помислиш каква е тази трудност, къде е, защото много често това се случва подсъзнателно и не можем да го осъзнаем. И просто трябва да седнеш да намериш какъв е проблема и да намериш съответното решение, което в повечето случаи не е толкова трудно, просто е нещо, пак повтарям, което трябва да свършиш, а не си свършил отдавна. И е нещо елементарно. Това е ясно, да, и за мен. Аз винаги след такива трудности, да не говорим, че това са и моментите, които те изграждат със сигурност, те са и тези, които е най-вероятно да те доведат до това състояние на бърнаут. Със сигурност е добре да се вземеш поуки в такива ситуации, но ако това се превърне в нещо хронично и ти едва ли не всеки ден се докарваш до бърнаут, може в един момент нещо, с което се занимаваш, да спре да ти пробужда интереса. Основно това е нещо, за което ментора ми винаги ме е предупреждавал, тъй като ме познава малко или много и знае, че съм човек, който, примерно, ако ми дадат някоя задача на работа или проект, винаги ще се опитам да дам не 100, не 110, 150% и да надградя всичко, което са ми дали като задания. И той така оказа, винаги предобрям нещата и това понякога всъщност има негативни последствия. Добре, всъщност не мислиш ли, че понякога може и да е за добро, когато достигнеш до бърнаут доста често и евентуално стигаш всеки ден до бърнаут и в някакъв момент просто решаваш да приключиш с това, което правиш. Според теб това лошо ли е? Да. Когато става въпрос Да. за определен скил, който искаш да развиеш, да кажем, ти развиваш този скил, в твоя случай с програмирането, Да. ти достигаш до един момент, в който, примерно да кажем, по 2-3 пъти, 4 в седмицата получаваш този бърнаут, така наречения бърнаут, който според мен е пълна измислица. Достигаш, да кажем, до момента, в който ти омръзва и да кажем, не мисля, че ще започне умът ти да се отваря, защото при мен така се случи. Умът ти започва да се отваря към нови и по-големи възможности, отколкото до сегашното, с което си се тормозил. В това случай с програмирането, да кажем, вече достигаш до бърнаут, няма да можем да загатнем за много, предполагам, че може да се сетиш за много програмисти, които със сигурност са стигали до бърнаут всеки ден. Продължение на седмица поне. Говорим за и той, и онзи там. Аз преди малко като ми зададе въпроса дали си струва хроничния бърнаут, само и така с периферията видях мъзки си казах, да. Според мен бърнаут няма нищо лошо в бърнаута. Бърнаут е една вратичка към нещо ново и по-голямо. Както кризата е възможност за нов бизнес и за развитие, така и бърнаута, психическата криза е възможност за по-голямо развитие. Да, но както
кризата има опасност да сривни пазара и той никога повече да не се възстанови, така и бърнаута има Няма такава способността. опасност. М? Няма такава опасност. Можем да се върнем в историята на всички успешни бизнеси в момента. Говорим за Nvidia, говорим за Tesla и така нататък. Абсолютно всички компании са започнали в момент на криза. Тук говорим за тази вратичка, която ти отваря възможността за нещо по-голямо. Добре, нека да обясня бърнаута по начин, по който аз всъщност го разбирам. Начинът, по който аз разбирам бърнаута е както тренираме мускулите си на тялото, външните мускули, които ги виждаме, ние тях ги тренираме и да кажем в един момент стигаме до максимално напомпване на тези мускули и максимална умора. А в момента, в който достигнем максималното напомпване, когато не можеш да направиш и 2 повторения в залата, тогава мускула е стигнал до бърнаут. Съответно, мозъка също е мускул. Когато мускула се напрегне толкова много от кръвта, която се върти постоянно вътре, мускула също се напомпва. Мозъка също се напомпва от информация, няма значение, от мисли, от така нататък. Когато стигнеш до този бърнаут, това означава, че мускула е достигнал момент на максимална умора. И когато достигнеш максимална умора на този мускул, достигаш до момента, в който той ще порасне. Съответно, бърнаута е момента, в който мозъкът се е изтощил на макс, си го изпомпил на макс. Съответно, утре или от други ден, или по-от други ден, мускула ще бъде 2 пъти по-голям. Както всички мускули в тялото ни, мозъка също е мускул. Често казано, сега се сещам за нещо, което майка ми беше разказала. Беше прочела, мисля, че в една книга, за която не се сещам заглавието, но беше точно термин, който обяснява това състояние на дълбок фокус, който придобиваш, когато си изправен пред толкова голям проблем, че той надхвърля всичките ти възможности, силата ти, опита ти, всичко просто е по-голямо от теб самия. Но ти си изправен срещу него и трябва да се сблъскаш. И просто има такъв момент, примерно дали ще е 30-40 минути, в който ти просто забравяш за Вселена, забравяш за всичко, което те заобикаля. Такъв дълбок фокус постигаш, че някакси нещо се отключва в мозъка ти, не знам, и почват да ти, като поток, да ти идват нови мисли, идеи, средства, с които да решиш проблема, и това наистина се случва в крайна сметка, което наистина е изумително как изведнъж влизаш в този workflow, както още го наричат. На мен доста често ми се е случвало, когато се сблъскам с проблеми на работа, и всъщност мисля, че това е момента, в който аз израствам, отколкото, както ти казваш, нали, в момента, в който съм се изчерпал тотално на 100%, защото ще дам следния пример. Ако се опитвам да науча дадена технология и знам, че това ще ми отнеме, да кажем, 70 часа. Или... Добре. 70 часа, окей. Следователно, ако отделям по 10 часа на ден, най-вероятно в петък няма да съм пред лаптопа и да продължавам да го правя, защото 10 часа да стоиш пред лаптопа на ден не е адекватно. Следователно ще е по-добре за 8 или за 7 дни да стоиш по 8 часа, да речем, на компютъра, и така ще може да научиш много повече. Добре, обаче тук влизаш в конфронтация с себе си, с този work-life balance и бърнаут. Съответно, нали казахме, че бърнаута всъщност се случва от неща, които не сме направили, а трябва да направим. Съответно... Не, това е за стреса. Това за стреса го казахме. Ти, според мен... Стреса е бащата на бърнаута. Бърнаута е детето на стреса. Съответно, стреса, мислите, които се въртят в главата ти и ти затлачват мозъка, те те докарват до този бърнаут. Не, аз не мисля, че стреса като цяло. Добре, какво според теб се докарва до бърнаут? Със сигурност стреса може да допринесе до бърнаут, но не е някакво изходно положение.
това, което може да те доведе до бърнаут е не, че не си свършил работата или не си я свършил достатъчно добре, а това, че си правил това нещо в продължение на супер дълъг период от време, без да си даваш адекватна почивка и да презареждаш. На това се дължи бърнаут. Не съм съгласен. Аз така Така го разбираш. виждам, да. Ами, може и така да е всъщност, но това, което аз съм прочел и съм... дори мисля, че Стив Джобс беше говорил на тая тема, той беше го казал това нещо, че точно, че бърнаут идва от нещата, които стреса и бърнаут идват от там, откъдето всъщност неща, които не сме свършили, а трябва да свършим и го знаем, че трябва да ги свършим. За стреса със сигурност, да, просто връзката му с бърнаута. Добре, нека така да е, обаче дефинирай бърнаут. Дефиницията на бърнаут за теб каква е? Мисля, че вече го направихме това нещо. Добре, но нека да обобщим. Добре, бърнаут за мен с една дума е, че е много банално, а кая прегаряне. Това е буквалният превод от английски. Но бърнаут е прекалено целенасочено усилие без адекватна почивка. Според мен е прекалено насочено усилие и прекалено дълга работа без конкретен резултат. Без получаването на резултата, който всъщност си мисляла, че ще получиш. Честно казано, съм бил в такива ситуации, в които съм правил това нещо, полагал съм целенасочени усилия, съответно те са водили до конкретния резултат, но поради факта, че аз съм жертвал прекалено много, за да го достигна, аз дори не съм чувствал удовлетворение от резултата, който всъщност е бил в зародиша на това да работя по съответния таск, да речем, задача. И това според мен се дължи на бърнаут, защото примерно прекарал съм 10-12 часа днес в опит да решава този проблем. Решавам го, обаче на края на деня се чувствам празен. Не защото не съм решил проблема, а защото съм прекарал 12 часа в това да го правя. Да, разбирам, че твоята гледна точка, обаче според мен зависи от работата, която всъщност си захванал да вършиш. Когато става въпрос за работа за чужд проект, не личен твой, тогава е малко по-различно. Защо? Защото вършиш 150% от работата, а ти се заплаща 100%. Така че трябва да се мисли и от тази гледна точка, защото това е едно изключение, което, нали, ако ти вършиш 150% за твои неща, ще получиш най-вероятно може би и 200% резултат. Може да получиш 0, но може да получиш 0, обаче това е риска, да. Това е риска на бизнеса и на заниманията съответно. Без значение за какво смисъл. Сега ако излезем отвънка, риск винаги има да наблъсне някоя кола, да заговори някой момиче. Да се случи нещо лошо с нас. Не такива работи. Винаги имаме риск в живота. Просто с рисковете, с които сме свикнали до сега, няма напредък. Което също може да се обясни с доста подробно в друг подкаст. Можем да загатваме тази тема. Често казвам, доста си поговорихме за бърнаута. Може би е добре да пристъпим към това, да дадем някои съвети или просто да си обсъдим как реално можем да предотвратим бърнаута или как по-скоро да го лекуваме след като той вече е факт. Добре, трябва ли да предотвратим бърнаута? Това е както вече разбрахме спекулативно, според зависи целите на даден човек. Според мен, ако искаш наистина да си най-добре, каквото и да е, или да си сред най-добрите, няма как да избегнеш бърнаут. Със сигурност ще има такива моменти, в които ще се чувстваш празен, ще се чувстваш неудовлетворен от работата си, ще си стресиран поради никаква причина. Ти ще си свършил работа, просто
фаща обстоятелствата, ще се чувстваш самотен и така нататък. Няма как да го избегнем, но е добре да се запитаме, може би, Има как да го избегнем. как. С спорт и четене на книги. Постоянно занимание на мозъка. Мозъка спре ли да мисли, той започва да се депресира. Той започва да мисли на други неща. Търси се. Мозъка винаги иска да мисли за нещо. Когато на Да. мозъка не му дадеш правилната храна, ти му даваш лошата храна. И той започва да яде от лошата храна, която лоша храна го докарва до депресията а, и, и чувството за самота, и чувството за непълноценност и недостатъчност, не самодостатъчност. Така че според мен абсолютно всичко можем да избегнем. Всичко е възможно с определените методи. Така? И може да се продължиш? Да, мислиш ли, че един ден без гледането на каквито и да е екрани ще ти стимулира мозъка да е винаги заинтригуван от нещо и да си търсиш занимание, нещо, което да правиш с ръцете си или да четеш някоя книга и така нататък? Според мен много лесно може да се заменят екраните с книгите. Да, Когато замениш екрана с книгата, в днешно време с забързаният живот с TikTok и така нататък, с системата на TikTok, начинът да, по който TikTok работи в Facebook, вече направиха и в YouTube, и в навсякъде. Instagram, да. Там много бавно, много не може да ти се задържи толкова много вниманието. Всъщност може, обаче само на много добре обработени видеа, на много Да, професионални, как да ги нарека, как се водят обработки. Да, няма значение. обработки и структури на видеата, като на Да. MrBeast и така нататък. Те могат да ти задържат вниманието, дори на мен се е случвало по 10 минути. Аз скролвам в TikTok и по принцип не мога да ми задържат вниманието. Примерно да кажем, скролвам 3 видеа и не мога да ми задържат вниманието. На четвърто видео ми излиза примерно MrBeast и в случая той ми задържа вниманието 10 минути. Съответно, човека, който Вау. не могат да му задържат вниманието 30 секунди на едно видео, това е причината, защото не му е достатъчно интересно. А когато някой професионалист го направи, може. Съответно, ние просто трябва да избягаме от това, защото в повечето случаи вече е много трудно да ни задържат вниманието, понеже Да. сме видяли много. И просто Със трябва сигурност. да избягаме от това и да отидем към онова, което е трудно да ни задържи вниманието. Защото то е ключа към движението на мозъка, към бързата мисъл и това е четенето на книги. Аз напълно си прав, да. Със сигурност в днешния свят всички хора, които качват видеа и обработват, си служат с хормона наречен допамин, като се опитват да го задействат в съзнанието ни и по този начин да ни задържат вниманието в съответното видео. После това е и причината да седиш и да се чувстваш зле, въпреки че всъщност всичко ти е наред, имаш покрив над главата си, може да си благодарен за 100 000 неща, но ти си избрал да си просто да гледаш клипчета и да скроваш TikTok. Да си не благодаря на това, което се случва, защото си видял Да. друго в TikTok. Съответно, четенето на книги е нещо, което е по-трудно и наистина изисква фокус, ако не си свикнал да четеш. Затова много хора не могат да вземат книга и да прочитат дори една страница, което е наистина абсурдно, защото има голяма разлика от това да скролваш и да наистина да седнеш и да прекараш 30 минути в четене. Съответно, нещо друго, Само което да кажем, че 30 минути е 30 минути нищожно. е началото. Да. За закуска е така. Съответно, медитацията мисля, че е нещо, което също може да ти тренира търпението, благодарността и всички тия качества, които ще доведат до един по-спокоен, по-равновесен ум, с който ще може по-добре да си атакуваш задачите и да имаш по-добра психична настройка. Тоест, медитацията и книгите за тебе са ключови. С спорта, съответно. Да, да. И същото изключването на екраните в определени ситуации, например, когато си излял навън с приятели, не мисля, че това е добро време да си гледаш телефона, или пък когато си с семейството, или вечер преди лягане, защото това би ти попречило на здравословния сън, както и сутрин, когато станеш, защото нали, всички знаем, че днешно време повечето хора, дори
алармата, човек. В смисъл, ти не можеш да се събудиш без помощта на софтуер в днешно време. Да. Нали, в лицето на алармата ти. Първото нещо, което правиш е да си вземеш телефона и евентуално го отваряш и почваш да разлистваш. Да. Ти дори не знаеш защо си попаднал на този свят, не знаеш каква ти е целта този ден, нямаш нищо пред себе си, просто си гледаш телефона. Да, алармата е много добро измислено. Много добре са го измислили. Наистина е изключително добра идея на алармата. Но цялостно за мен искам да заключа, че бърнаута съществува. Ако сам си го създадеш в главата, че съществува, ако сам позволиш на бърнаута и стреса да достигнат до теб, те ще достигнат до теб, но можеш да ги предотвратиш чрез различни методи. Това е изключването на социалните мрежи, спорта, действането в нещата, които всъщност трябва да се действа, четенето на книги, не знам дали го споменах. Да. И цялостно елементарно е, не е ракетна наука. Абсолютно. Елементарна. Всеки един човек от нас може да го направи. Ще дефинираш ли нещо като за край? Да. Твоя гледна точка? Аз бих казал на хората, ако сте се разпознали в това видео, ако искате да коментирате нещо по темата, може да харесате видеото, да оставите един коментар, да ни дадете идеи за следващи видеа, какви теми да разискваме, какви ще бъдат интересни за вас. Това е от Mind. Мислете различно. Чао!